Господа, температурите са минус 12 градуса. Ето виждате чистачка на Fiat Palio Weekend как проработиха. Колата и тя запали. Ето фарно се включи. След малко ще проработи всичко. Ето включено на специалното копче за размразяване. Fiat Palio Weekend 2001 година. Производство в Бразилия. Той са малко 2000 бройки автомобили, произведени в Бразилия през 2001 година. Които са продадени в Европа и в Турция. На всички стъкла на Fiat Palio Weekend пише Made in Бразилия. Ето стъклата вече почти са готови за тръгване. Това не е реклама, а живата истина. Ето. Fiat Palio Weekend 16 1.6 16V. Метанка. Колата е оборудвана с метанова уредба, с съответните документи, които отговарят на всички изисквания.
с автоаларма, оригинална, разбира се. Всички екстри, само климатика не работи, затова колата се води без климатика. Липсват някои части по нея, по климатика. Иначе другото всичко е наред. С платени данъци, такси и съответно застраховки. След малко ще я подкараме по заснежения път на град Ямбол. Сега ще включим уред за нагряване на задното стъкло. Същото копченце има и за мъгла и за нагряване на задното стъкло. Ето в момента колата се работи на метан. Сега видим стъклата дали са размразили страничните. Явно страничните от големия място още не са се размразили. Колата е оборудвана с ветробрани. Външни ветробрани, което също допринася за размразяване на стъклата. Ето, сега стъклата, страничните вече може да се каже са размразени. Ето как пускаме нагоре и надолу от копчето. Има на дръжката оборудвана на две копчета. За ляво и дясно стъкло, а на дясната дръжка има едно копче само за дясно стъкло. Дръжките на Fiat Palio Weekend за отваряне и затваряне служат за заключване, като натиснем тук, където пише лоск, като го натиснем, когато колата е без акумулатор. Се заключва ръчно. На всички врати е оборудвано с такива дръжки. Когато колата е с акумулатор, тя противно на всички коли, ето аз показвам на стъклата, няма никакви щитове за отваряне и отваряне. Това допринася за трудната кражба на Фиата. Автоматично се затваря чрез автоалармата. Всички врати, тя е с централно включително багажник. Ето виждате, колата работи вече нормално, без да се дава газ. Далите са оборудвани с специални допълнителни екстри, за да не се плъзгат от на водача. Тук виждаме и функцията за многофункционален волан, който има две степени. Ето казвам. Това е долу волана, това е горе волана. И се натиска отново и се заложда. Спрямо височината на водача. Оборудване с оригиналния говорен салон. Далките, съответно има и повратите също. Същия говор. Това е задното купе на автомобила. Също с велорен салон. Отзад е оборудвана с лампа, втора лампа на тавана. Това е едната, това е другата. За по-добре виждане отзад. Повече няма какво да чакаме. Автомобила виждате на 4-та минута. 3-та е готов за ширане с размразени стъкла.
Сега ще потегнем по заснежения път. Включваме на задна. Това е задна скорост. Тук има барче, което е много удобно и се нарича лакътник между двете седалки. Също така, то е оборудвано с стойки за